Страните членки на Европейския съюз трябва да удвоят усилията си за подготовка на всякакви варианти за Брекзит, в това число и без споразумение. Около тази теза се обединиха лидерите на 27-те държави на срещата на върха в Брюксел. Основните разногласия между Лондон и общността остават по отношение на равнопоставеността, управлението и рибарството. Лидерите на страните членки на Европейския съюз приеха и заключения за климата, в които се казва, че целите за намаление на вредните емисии до 55% до 2030 година трябва да се осъществят колективно и по възможно най-ефективния начин. Европейският съвет ще се върне отново към въпроса на срещата на върха през декември. До тогава трябва да бъде дадена оценка как би могло да се постигне намалението на вредните емисии, в това число и на национално равнище.